на тази част, нека кажа, че е гадно, колко е гадно. План ще я кажа, че е гадно, защото е нагоре и е. Ама той не е имал предвид това. Това е имал предвид. Защото той не знае, че ще минаваме по тая пътека. Знае, той ни каза, че не се е всичко, което ни закара. Значи аз не зачитам. But this part really looks plentiful. Like I totally get how you could live off the land. live off the land, exactly. It's the horn of plenty. Where did that come from? Vikings? Maybe. Нашите панталони Петър са от Outsider, да, и са без ципи копче, но като лампом. Различно е много удобно. Не знам към Петър как е, аз имам едно като много дълъг лайн, се едно ще го седи на догоре с панталон и много се отджаща го.